Ясно Благоевград, мнението ли за мача, какво да чуем? Ми определено така стояхме по-добре през първата част на, на този добой, мисля. Но си продължаваме, нали, с нашите два основни проблема. Днеска малко по-изнесахме топката малко по-напред, но не можахме да завършим така по най-добрия начин нашите атаки. Всичко приключи от 20 метър. И допуснахме отново две грешки в крайната защита. Но като цяло малко по-стабилни от предния добой. Той имаше проблеми още преди предния двубой. Има един проблем, който здравословен, който все още на 100% не е уточнен. Тук през тези дни трябва първо да го уточним на 100% какъв е, за да се вземат необходимите мерки и да бъде извикуван. Други въпроси? Ако нямате, благодаря.